Около връх българки на 28 май прият закон за българското народно въстание, по който да се управлява българската народна войска, съставен от Раковски във връзка с плановете за освобождение на България от турско робство. Миналата година неизвестни задигнаха паметния знак, поставен по инициатива на заместник областния управител от НФСБ Димитринка Петкова. Надявам се този път плочата да остане. Тя е част от революционната борба на българския народ. И нека туристите, гражданите, любителите на природата да пазят нашето историческо наследство, защото паметната плоча, паметниците, това са нещата, символи, които са връзката между минало, настоящо и бъдеще. За втори път гранитната плоча бе изнесена до върха лично от председателя на НФСБ район Централен в Сливен Валентин Велев, участва и народния представител Петър Петров. Аз смятам, че днес извършихме едно добро дело, защото показахме на сливенската общественост, че Националният фронт за спасение на България, като се захване за нещо, го върши до края. Сега, ако някои вандали решат и да ни опитат отново и да счупят, което ние не пожелавам, просто това е вандалщина, но ние ще сложим пак. За кражбата на първата паметна плоча разследването не установи извършителя.